Получих много запитвания, свързани с приготвянето на домашния ванилов крем, който е част от домашната торта от едно време от предната ми публикация. Ето тук ще покажа как го приготвям. Слагам прясното мляко да заври, разбивам яйцата, към тях добавям брашното, след него и нишестето, на няколко пъти водата. В случая смесих вода с прясно мляко, може да се замени само с прясно мляко. Заснех приготвянето на крема тези дни, когато правих друга торта за рожденик с този крем. Нея също ще видите в клипчето. След като разбия сместа, я прецеждам за по-добра консистенция. Добавям я към прясното мляко, към което вече съм сложила захарта, смесена с ванилена захар. Може да се ползва и обикновена ванилия. Варя крема на средна степен на котлона с постоянно бъркане до сгъстяване. Както виждате, в началото се образуват бучици, което е абсолютно нормално. Накрая крема вече е гладък. Щом е готов, нарязвам половин бял шоколад на ситничко и го добавям. Почти веднага след него слагам и маслото, бъркам до пълно разтапяне. Ето тук виждате крайния резултат. Това са блатовете, които ползвах за втората торта. Те са изключително сполучливи и сочни блатове. Не е нужно да се сиропират. Ето тук показвам самото сглобяване. Използвам горещ крем. Старая се да слагам крем с височината на блатовете, за да е абсолютно равно количеството на крема между блатовете. Може предварително да се раздели на равни части. Моята торта беше с 4 блата, с диаметър 25 см, височината й беше около 15-16 см. Най-отгоре също намазвам с малко от крема, така и горният блат става още по-сочен. Надявам се това клипче да ви бъде полезно. Всички рецепти ще оставя, както винаги, в текста към поста. Хубав ден!